Част първа на счетоводната консултация обосновахме и съставихме началния баланс на новосъздадено дружество с еднолична отговорност. Тук виждате, че началния баланс още го наричаме встъпителен. Встъпителен е по своето предназначение. Иначе от гледна точка на времето, за което той е съставен, това е първия или началния баланс на това дружество. Какво следва след това? След като състави се началния баланс, ние откриваме сметките: 503 разплащателна сметка, 203 компютърна техника, 101 основен капитал. Какво означава да открием сметките? Да съставим те формичката и да обозначим, да покажем началното салдо. Тоест, 503 сметка с начално салдо 100 лева, 203 сметка компютърна техника с начално салдо 900 лева и 101 сметка основен капитал е с начално салдо 1000 лева. Какво ни показва баланса? Баланса ни показва състоянието на имуществото на фирмата в началото на периода. Какво е имуществото? Това е имуществото, с което е регистрирано дружеството. В разплащателната сметка 100 лева и компютърна техника, оценена, забележете, от лицензиран оценител за 900 лева. Нека приемем, че през един кратък период в това новосъздадено дружество са извършени следните стопански операции. Договорен и получен краткосрочен заем от финансово-кредитна институция, в случая банка, в размер на 20 000 лева. Срока на заема е 10 месеца. Каква счетоводна статия ще съставим? Ще дебитираме сметка 503 разплащателна сметка с 20 000 лева, за да заприходим получения от банката заем и ще кредитираме сметка 151 краткосрочен заем 20 000 лева, за да покажем задължението, което нашата фирма има към финансово-кредитната институция. Продължаваме нататък. Закупено е транспортно средство за 15 000 лева и материали за 5 000 лева. Сумата е платена от разплащателната сметка. Тоест, видимо, този заем е използван за закупуване на дълготраен актив и за материали с оглед планираното производство. Какви счетоводни записвания ще направим? Дебитираме сметка 206 транспортни средства, 15 000 лева, за да заприходим транспортното средство. Дебитираме сметка 302 материали, за да заприходим материалите за 5000 лева и кредитираме сметка 503 разплащателна сметка, за да покажем с 20 000 лева, за да покажем, че е извършено плащането. И третата стопанска операция. Погасена е първата вноска от получения краткосрочен заем. Каква сума е погасена? 1/10 част, т.е. 2000 лева. Какво записване ще имаме в случая? Ще намалим заема, като дебитираме сметка 151 краткосрочен заем с 2000 лева и ще кредитираме сметка 503 разплащателна сметка с 2000 лева, за да покажем, че намаляваме сумата в разплащателна сметка. Естествено, към този заем ние трябва да начислим и да платим лихви. Вероятно са съставени и други стопански операции, но това ще видим в третата част на счетоводната консултация.